И мен ми стана интересно и за действието на кафето. Кафето общо взето има така едни микроплесени вътре, едни лиши, които също са доста токсични за човешкото тяло. Затова моят съвет е, пийте кафе, пийте по-изпечено кафе, така наречения dark roast. Нали? Просто да бъде по-изпечено кафе, то е малко по-нетоксично, ако мога да го кажа. Не случайно то се води диуретик и така, нали, тялото да ходиш до тоалетна, говоря по малка нужда, дори когато ти е празен мехура. Тялото никога не те кара да по-малка нужда, ако не ти е пълен мехур, освен ако няма някакъв проблем, някаква токсичност, която той трябва да изхвърли. Кафето обикновено работи така, защото има така и микроплесени, които са така доста токсични за тялото, но от гледна точка на стреса, наистина, то прави проблеми с адреналина. Така че, ако пиете голямо количество кафе, намалете го, оставете едно, максимум 2 кафета на ден. Като нека първото кафе да не бъде веднага след ставане, защото там има един хормон, който го блокирате и след това, като премине действието на кофеина, то хормон отново влиза в кръвта и пак ни се преспива. Нали? Така наречените крашове, които се получават. По-добре е да мине поне час и половина-два от ставането преди да пиете кафе. Пиете една хладка вода сутрин, по-добре, и да кажем след 2 часа може да пиете кафе. Второто кафе, да кажем, след като се наобядват. Също е окей. Но повече не. 10 часа преди лягане никакво кафе. Това е правило.